Колко готино! 15! Любимото ми число! Добре, че купихме последният. Мислиш ли, че ще спечелим? Да! Наградата ще бъде наша! Ще прекараме вечерта с идолите си Джей Би, Савана, Кели Чери и Самира на фестивала Spring Vibes! Сигурни ли сте, че няма повече билети? Много съжалявам, но този беше последният. Не! О, не бъдете тъжни! Вижте! Колко красиво! Винаги има причина за усмивка. Ева! Колко сладко! Благодарим ти, Мила! Видя ли? Лесно е! Сега са щастливи! Е, както и да е. Надявам се да спечелим. Налага се. Моля, пази билета. Не го губи. Спокойно. След обед имам оговорка с Фабио. Ще се видим по-късно. Супер. До скоро, Мила. Ще го оставя тук до деня на топлата. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни с стил, готови за приключения. Си пет са тук при нас. Заедно сме ли сме и сме красиви. Да, нова коса, нека блестя. Ай, лапи пет! Коя съм аз? Мила, искаш ли да играш нас? Съжалявам, заета съм с... Моля! Е, добре. Да си поиграем. Виж, тук съм в Париж. Тук съм в Нью-Йорк. А това е Пекин. Еха, ти наистина си пътувала много. Виж, Фабия, купих тази игра за развлечение в салона. Игра за памет. Памет, Екс плюс? Готино! Знам, че ще победя. Мила още не е дошла. Хайде, нека да поиграем. Може ли и аз да играя? Сигурна ли си? Тази игра е за човеци. Имаме по-добра памет, нали знаеш? Така ли? Да не те е страх да загубиш от малко кученце? Страх? Хайде тогава да играем заедно. Мислиш ли, че можеш да прескочиш и двете ни наведнъж? Да, сигурна съм в това. Започвам! Е, определено успя, да. Мила, добре ли си? Мила? Коя е Мила? Ти си. Аз? Коя съм аз? Трябват ни ви пет! И кои сте вие? Ние сме твоите приятели! VIP пет! VIP какво? VIP 5, нашата група, не помниш ли? VIP 5, VIP 5, заедно сме ли сме и сме красиви. Ами билетът за томболата на фестивала, който купихме, спомняш ли си? Не мисля, че сега е моментът, Алексия. Спокойно, ще ти помогнем да си върнеш паметта, Мила. Мила? Коя от вас е тя? Тази мисия ще е трудна. Колко сладко, коя тя? Чакай, това съм аз. Но кога съм имала такава хубава прическа? Разбира се, че си ти, Мила. С една от специалните визии на Фабио. Но кой е Фабио? Това е йога. Ти често я практикуваш. Чакай, мисля, че не го правиш правилно. Мила, започваш да си спомняш. Да помня какво? Помириши тези цветя. Те са ти любими. Сигурна съм, че ще ти помогнат да се намериш, Мила. Мисля, че съм твърде стресирана. Ще направя малко йога. Да, точно така, Мила. Мила, съжалявам, но помниш ли билета за томболата? Онзи, който купихме заедно? Чакай, нека помисля. Да, помня, че го купихме заедно. И номера беше 15. Любимото число. Точно така. И къде е той? На специално място. И то беше... Къде? Къде? Нека помисля. Не знам, нямам идея. Не си спомням. Време е да изтеглим победителят от томболата. Вълнуваш ли се, Кели? Притеснена съм, а ние дори не играем. Всъщност, ние сме наградата. Кой ще спечели цял ден с нас? Да видим. И победителят, който печели наградата на фестивала Spring Vibes е... Толкова се тревожа. 15, печелившият номер. Това е нашият номер. Спечелихме. Но къде си го сложила, Мила? Не си спомням. Знам, че имах час в фризьорския салон. Може би е там. Да, точно така. Трябва да е при Фабио. Права си. Да вървим. Вземи цветята си, Мила. Ще ти помогна.
столицата на Мадагаскар. Антананариво, известен още като Тана заради населението. Наистина побеждаваш. Научила съм много от пътуванията. Така е. Беше блестяща. Фабио, виждал ли си билет за томбола? Нила не помни къде го е сложила. Какъв билет? Знам само, че забравих за часа на Нила. Хайде, с тази нова визия ще си спомниш, ще видиш. Еха, каква визия! Изглеждаш невероятно! И относно билета, вече си спомняш, нали? Не, нямам идея, но наистина харесвам прическата! Еха! Еха, Нила, изглеждаш уникално! И аз искам тази визия, как се казва? Това е Spring Vibes визия! 15! Да! Знаех си, че съм го прибрала. В машиника, разбира се. Какъв късмет! Поздравления! Тя ще вземем наградата! Чакай, дай ми билета. Само за малко, Алексия. Да, добре, но... Защо ти е? Вземете, насладете се! Не! Еха! Благодарим ти, Нила! За нищо! Но, защо? О, Алексия, спомних си, че предпочитам да прекарам нощта с приятелите си вместо с идолите си. Но! Най-важното е да имаш добри приятели, а ние сме най-добрите! Ние сме VIP-5! Успокой се! Време е за релакс! Вдишай и издишай! Омммм!